Техномаркет представя три топ предложения от Huawei. Лекият и елегантен MateBook D15 с голям Full View дисплей и мултиекранно взаимодействие. Смартфон P40 Lite с 48 мегапикселова четворна AI камера и супер бързо зареждане. И смарт-часовник Watch GT2 Pro с дисплей от сапфирен кристал и до 2 седмици живот на батерията. Купете ги сега на промоцени и на изплащане без оскъпяване с TBI Bank от Техномаркет. Техномаркет открива нови магазини в Петрич и Ямбол. Заповядайте!